И здравейте на всички! Аз съм FlameBG. В това видео ще ви покажа как да се направите таблет в Minecraft. Айтемите, които ще са ви нужни са... Чакайте само да ступя и да го запълня. Са... Чакайте. 2 броя сняг. Един железен шлем. Една ръчка. Едно бутало. 4 светло-сиви твърдени глини. 4 пак ще кажа. Една стойка за броня. И да започваме с правенето му. Така, шупим един блок. След това слагаме снега. И след това стойката за броня. След това шлема. След това взимаме светло-сивата твърдена глина и я слагаме така. След това слагаме ръчката. След това буталото. След това ето така и след това, кажи го да слагаме и пак буталото. И ето го таблета. Изглежда долу-горе като таблет. И ако това видео ви е харесало, може да се абонирате за моя канал и да смачкате лайк бутона. Ще се видим в следващото видео. Чао, хора!